Защо нищо не ми се получава? Или да си поговорим откровенно за желанието, за мотивацията и за дисциплината. Непрекъснато работя с хора, които споделят, че не им се получава. Искат, ама не става. Постигат половинчати цели. Бързо им пада мотивацията. Какви са причините и какви са решенията? Причината е една и тя е много простичка. Ние сме енергоспестяващи системи. Чували сте израза, че вървим по пътя на най-малкото съпротивление. Какво ще рече това? Ето тук има един кълъв за очила. Ако той ми трябва, ще протегна ръка и ще го взема, ако е досега на ръката ми. Няма да стана да го взема и да седна. Аз съм Нина Николова, психолог и психотерапевт в Пазарджик. Ако искате да разберете как сами си пречим, как се самосаботираме и какво да правим, за да реализираме себе си и целите си, можете да прочетете или чуете този текст в моя Patreon канал.